Уляля! От кога не е имало трансформиращи състезания? Еми, време е да ги гледате. А какъв ще ни бъде късмета днес, никой не знае. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още такива състезания, не забравяйте да пръснете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. 24 човека с рамп бъгита. Така, да видим каква ще бъде и пистата. Пускаме. Почваме от летището. Въртим се доста на него. Ще излезем ли обаче? О, да. А, не. Това е все още вътре в летището. Тук съвсем мъничко ще излезем. И ще завършим към... Гроув Стрийт. И някъде там на среднището. Race in progress. Remain return to the hub using the... 10 км. Това е от старите дълги състезания. Зато чакам... Еми ние започваме. То ми пише waiting for introduction to finish. Пустани там. Там, може да пише това. Еми значи ще гледаш. Race in progress. Ама защо не ме пуска? Защото сме на... Ама такова не ме харесва. Абе пусни ме бе, защо не ме вместо да ми покажеш тази глупост, не ме вкарваш. Ей! Айде, аз съм най-отпред точно пред жената, брат, ще я газим! Let's go! Айде! Чакай, пусаме точно като тръгнете! Пусаме точно! Ехе! Олеле, това едвам го удържах обаче. Ой, аз го боя. Така! Окей, настигнах ви. За момента си държа първата позиция. Еле, колко изостава? Сега ще вземат Slipstream останалите от мене и ще ме изпреварят. Поне си знаеш. Да, бай, Иван. Мале, той къде отскочи за Бога? Да се надяваме, че тук ще имаме нещо хубаво. Първи трансформ за нас. Вече има Slipstream да ви настигна. Sand King Hixel. И ми даде без бизон, брат. Еми, добре, не съм най-зле, значи. Ми даде шерифа си уби. Василий, моля те с тази пуски мисли. Не, разкарай се. Моля се виж с какво съм за тебе. Не може. Не мога ми откажеш. Иван ми дава на мене. Иван е спри му да. Така ще спре да ми дава на мен. Тръгвам да. Оп. Леле, това нещо не завива. Зенторно. Василе, буквално заради тебе се движа бур. Мизерник. Няма, Sand King-а няма толкова добър топ спид. Аре бе брат, тя загубя пред всякаква. Добре, се движа смяната. Това май не е смяната. Дай. Ето тук има смяна. Така, спортна. Мотор. Още по-добре. Тихо, брат, какви сте глупости? Дай. Ай, то мотор не може назадна. Добре, ден. Кикс. Ева тук, господин Ванчай. Аз съм зад теб. Вечно да си зад мен. Охо, чакай, че... Абе, моля ти се. Лата, ти си с бустващата кола. Ама вече не си. Не, вече съм с Хелиан. А така. Брат, само джипове ми дава! Леле! Тука за една бройка... Не се ударих, ама много лошо го взех. Много лошо го взех, за жалост. Трансформ? Още един мотор! Супер кола! Рокерски! Няма значение. Аре бе! Да, супер тая игра. Не завива! Взем го на обратно този бой. Добре, тука ще ми дойде супер. Четвърта. Трета. Виждам втория. Бързай, Василе, не бързай, къде си? Да, знам. Не съм загрял между другото. Чао, Васе. Пипирудец. Пипирудеца си заминава с аудито. И даже виждам и първия. Ох, взех ти Slipstream-а. Майната ти. Ха-ха. Ама малко ти дължах заради камиона, който. Нали? Оф, ударих ръпчето, защото забравих, че има издължаване. Нали? Ето го следващия трансформ. Този е много важен, защото вече сме към края. Трети пореден мотор. За това ще съм трети. Оп. Майната ви игра. Гледай колко ми дават. Какво мотор получи? Не най-хубавото за мотор.
Да. Аз късам да се върху. И слипстрим, че получихме? Няма ли да задържа никакъв шанс. Е, гледай ги, Коста! Циклон! Моля ви. Разкарай се с чувството. За малко да го изтърва това нещо. Ми даде електричка. 80% от състезанието замина вече. От румпа ми даде пони. Какво по-хубаво от пони? Мале, Васо, къде си изстреля напред? Да. Абе, братле, не искам ти пускам слипстрим, разкарай се. Следващ трансформ. Дишам. Не ви биткай. Уинзор. Не е най-доброто, но... Няма как да се оплаквам, имам достатъчно добра предина. Доста се хлъзга. 90% от състезанието замина. Не! Много лошо. Тук загубих. Доста време. Може би 3 секунди. Защо Уинздора така се хлъзга? 95. Е, Уинздора е хлъзга. От този трансформ ми зависи финиш, ако ми даде нещо много бавно, ще загубя. XLS, добре. На всички сме така, втори излизам сега. И GG. Спокоен финиш. Айде! Мачкай, първо състезание, първа победа! Задай му! Накрая се паникьосък с този удар, ето го и монстъра. Така, сега предполагам ще минем през чилят, нали? Не. Ууу, зависи на къде завия. Кръг е, значи ще се върнем. Откъде обаче? О, не. О, не! Това ще бъде най-бруталното състезание, брат! Това е 15 км. Това е повече от 15. Минимум 15. Не ми качи две обиколки. Това е 15. 15. Прилича на облак. Да, между другото. Прилича на планина. Леле. Отстрани. Еми, на който му даде бавна кола на Баира, GG. Аз казвам. Слизането даже е когато... Реално, определи някаква кола, която ти мога че Баира се задам. Да, има такава възможност. Еми, няма да бързам. Не, че ми потекаха очите по някаква причина. Оплаши се. Не, бе. Оплаши се. Добре, Васе, пожелавам те сега. Ай, газ. А, да, но. На предното такова състезание бях втори. Перфект. Аз май започвам най-отпред. Смърт за тебе, жена. Ти пирудата отпред. О, аз ще я бутна. Мале, толкова много хора. Мен ми се пада чиста. Защо ще я сгазиш, милата жена? Той ти я сгази. Тук доста хора вече се завъртяха. И веднага излизаме на оффроуда. Където трябва да бъда изключително внимателен, че... Е, Васи, ти ме мина е на камък всичко. Мале, прескочих един камък. Пирач. Прескочих един камък, ако го бях закачил, щях да почна много зле. Валер? Аз съм много добре тука. Дех тампа, само че се суради отгоре. Бронирания балер за офроуд. Много добре бих казал. Е, това е тежко и хубаво, това беше. Ще минем отдолу. Притесняват ме следващите трансформи. Аз ще го скачам. Я също. Добре. Аз и монстъра за сега водаем нещата. Твоите стъпки, не е да прекарвам. Ами, аз нарочно. Ох, чакай, че щях да хвана надясно без да искам. Аз гледах картата специално за това. Някакъв е ни достигна. Ами ей, сега вече ще ни се реве обаче. А, мотор! Леле, компресор МК! Е, и не се блъсна. Ама МК 1 или МК 2? Две лета! Пожелавам ти да не го контролираш. Мале, много трудно се кара. Това беше състезанието. Васил се блъска по стените. Ем, той не мога да зави толкова бързо. Да, да. Леле, какъв е мощно бърз. Къде отиде този човек? Падни в реката, бе. Няма! Трансформ! Па не можеш. Еличи! Чуш ли тя ще опресно? Еличи ми даде!
Бързото е лечи! Добре, смяната идва. Дай ми нещо по-бързо. Така. Не, по-бързо, ама е бързо. Паднах в реката. Респаун, респаун, респаун! Брат, взривих се! Не! За тебе съм, сега ще взема си в трима. Много лошо тука паднах. Аре, няма да се пъна твърде много, за да не стане гафа повече. Еми, при мен е това ще стана. Това, което ще получа после. При мен е това стана, точно много напъване и... Еми, за това не напъваш. За това стискаш. Накрая ще е десет по-бързо, отколкото. Аз ако не се бях ударил и с опресора... После замъртял не. Да, тук отклата ми отскочи. Газ! Кво е това, бе? О, не, посредствена кола. Твърде много се напрегнах. Да ми беше дал опре... Маре, представяш ли си опресор да ми беше дал нагоре? Еми, ще теше да е GG всичко. Да. Да. Аз чакам, че сега... Даде ми го на възможно най-трудната част! Е, така е. Ма ти го даде все пак. И пак дръпна изключително много. Ох. Как не мога да те настигна? С кого караш? 190. А, моля! Как толкова бързо? 200. 200. What? Ми настигаш ме? Ало не мога да настигна. Пак балер! Мускулка пак. Да, от новите обаче. Няма да се дам. Не искам да се даваш. Няма да е толкова сладко, ако се дадеш. Ей, на моя екран изгледаше, че все едно се забиваш. Никога не се забивам. Аз мога да си подея кола. Леле! Ти ли каза не? Манана, брат, какво не? Какво каза? Да ти кажа на манана. Козе. Да, бих казал на банана. О, шит. Мале, видях. Козе. Аз чувах полицейски сирени и си викам... О, това е някаква полицейска кола, като basic shooter полицейска. Козе. Патриот. А, така да е, Riot. Патриот, вик. Е, нищо е, поне ще ги спираш. Да беше патриот. Ако беше на акта, разбирам да ги спира на некои. Получих нещо изключително бавно и нещо изключително бързо. Добре, поне преди изкачването ще се смени. Дано вземеш ти лош късмет. Инфернус! Не! Акции. Ох! Мотор! Джамбули мастика. Как се смея? Идва монстр, ей. Колко мазо се смея. Това ще е май между мен и... Шибаната клас е преобръщна. Ела, ела. След почва трудната част. Аре бе, аре бе! Лесно, мъквай. Ми не ми е. Василма е много лесно с мотора. Как си по-бърз изрут? По-бърз съм, обаче мотора по-бавно набира. Тук е важно ускорението. Имаш владение, аз имам ускорение. Това дрифт ли е, бе? Охо, бърза кола, спортна. Поставаме! Това е дрифт! Не е дрифт, просто храсти. Като си на ниски графи... Не мога, нямам сцепление. А, моля! Нямам сцепление, това е дрифт. Да, и аз нямам! И двамата ли сме с дрифт коли? Не, но аз нямам! Много бавно тръгва. Аз съм с електричка на байера. А, пипали са, пипали са, пипали са, да. Да, да, значи не е от дрифт колата. Леле. Ей, майната ти ще ме минеш. Ай, пак ти казвам, ти играеш на ниски графики, знаеш през колко храсти минаваш. Брат, не мога да тръгна. Каско, добре. Васе, помниш когато говорих за даде кола, която не може да скача. Васе, погледни назад. Маре, монстър е GG, сервер. Се. Чакай малко, човек, не сега! Падна, брат, не мога да го карам това тука, как ще го карам, бе? Ви луди ли сте? Защо сервер всеки, всяко състезание, нямам състезание без сервер, човек, нямам! Имаш, аре, мора ти си. Нямам два сервера днеска. А е днес? И предния път също, всеки път, всеки екип имам сервер. Мале. Всеки.
писаме от този цистерняк. И го настигнаме, букука. Не, аз не мога да прокарам през камъняка. И ми питкай, бе. Дам цербера в устата, брат, ако беше контакт, ще да визне с всичките. Нямаше никой да мога мина от тебе. Да. Мале, пипа ли са нещо? На донището. Не, как карам с тебе колко за толкова спорта, когато не. Не мога да се чак толкова зле. Миналия път тука ме биха, защото пича просто се скачаше и се респаунваше. Но кога прави това до мен? Ама аз съм по-бърз с него. Брат, с сервер ги скъсах. Алтарх! Олеле! Не, брат! Съм с алтарха! Изпусах чекпоинта с шибани алтарх, защото когато камион ми скочи баш накрая. Аре майната ви, бе! О, не! И удари храст! Това не трябваше да става. Бате, махнете се отпреди ми! Моля ти се, вземи го. Леле, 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 тука стана много трудно положението. Две старе спауна направих. Бърсам на надолнището, бърсам. Алтарх има сцепление. Спирачки. Не, аз това... С такви маневри върша. Аз с това нямам никакъв контрол, човек. Не! Това нахалника просто се мята, брат, и респаунва. О, не. Настигам те между. Да, знам! И миналия път така загубих, брат! Това не е честно! Ето, това ме мина. Алтарх. Просто... Моля ти се, чекпоинт, добре. Аааа! Мотор. Не ми е писано про... Нямам да ми. Какво съм какво направи, бе? Хермес! Брат! Не можеш чупа дървото да мина! Добре, мина. Намери купчета. Оле-ле. Не! Леле. Газ, газ, газ. Да, ще кажа същото. Ай, пак мотор, GG. Това монстър го печели. Не е мотор, доминатор. Полис доминатор, който е по-бърз. Аз съм с много добра кола, обаче... Yes. Обаче... Цистерната не можа да ме спря на чилят. На слизането бях перфектен с нея, човек. Направо ги спеси с цистерната. Няма, GG, последен чекпоинт. Айде, мамба, Black Queen. А, не е последен. Е, няма да ме бие. Мотор! Шит! Давай, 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 давай! На живот ме е бърз! Зо! Ударих се в... Мотора ми отскочи! Нямам думи! Еми тук, що сърцето ми спря! Финала, добре, да. Последен съм правил финал, GG! Нямам думи! Не! Айде, Васко, да те оставя! Искаш ли, не можеш? Мизерник! Оставим я! Да се... А, не ми остави! Пу! Аз иска да ти остава фактически, ама бях твърде близо до чекпоинта. Малето завой, до завой. Добре го рискува. Мисля, че ще ходи по магистрала. Аха, тук е право. Мале, мале, мале. Добре, че има скоро, ще смявам, че... Монстър е Сигма. То пич нещо се е влюбил в мене, не ме притеснява. А той ти каза, че си секси, нали? Мале има два изключително важни трансформа на магистралата. Които могат да обърнат цялото състезание на който и да било. Едно Виджиланте или Тореро. Да се, пожелавам ти две бушчета на дадата на спорта. Пожелавам ти две бушчета да ти паднат върху къщата. И както си взел, Василе. Бах ти здия. И сега гледаш по новините. Два буса паднаха в къща в Велико Търново. Младеж на 17 години и оцеля. А, оцеля? А, да. Не е чак толкова зъл. Мале, каква грешка направих с това ход най... Пускате ми шифти ми, не мога да завия въобще. Аз до сега си държа първото място. Това много на косъм го взех. И всички сте взели сабрата, което е грешка. Това, ако не бяхте по-добри състезатели, щяхте да сте надам. Не мога да завивам. А, яс, лад, тая кола буквално не зави.
Обичам, аз съм скоро. Ай, това нещо, което е окей. Как се отряза? Старе, ако ми падна смяна. О, айде, GG, чао. Загуби ли? Не, вие загуби. Аз съм с Райдон. Аз съм с Ламбоподобно. Заросо! Дай! Не да си изкапаня клип, да ни записвам, бе, майка ти! И се удари? Да, видя ли? Бях пред мене. Не. Не си бил пред мене. Бях оранжия пред тебе, като говориш. Аз не гледам. Е, брат, защо трябва да си взимате всички трима, бе? Това не мога да си взимате всички трима. А, вау, дъпста. Ти си пък си изкапал на тъкварите. Леле! Този го взе... Да, бе, Василе, какво ти става днес? Не знам. Май не е писано да е за тебе. Ай, това как ай, карат? Аз съм вече втори или трети. Моля! Как и с... Той покара. А, това е, това е много бързо него. А, така ли? Изглеждаше ми като пикап. Той е пикап. По-бързо от 10F. Не по-бързо. По-бързо е. Има добро ускорение. Аз еми, той има само завой. Не знам как го постигам. С дъпстата карал сравнително би да го така. Мамба! Хе-хе-хе, Мил! Какво? Мил къста. Нямам идея какво е това. Муле, просто Мил. Ааа! С решетки... Не, с... Не знам за какво са тия неща, с стойки отстрани. С този пич тука ще си ядем през цялото време. Но сега аз мисля да дръпна. Опа. Чакайте, че щях да дръпна нещо друго, без да искам. Дайте слипстрим поне. На най-дългото ни е място да ми даде най-големето. Моля! Как стават работа? Колата ми бъгна! Телепортнах се! What? Съвсем лекичко се чукнах! Не! Моя грешка си е, но... Всички ме минаха с това мило. Да ти се не види! Аз искусах и завоя даже, не мога да заудоб... Не мога да завия на рад! Пак, какво е някакъв джип? Помил на мен! И този е с... Оооо! Той е с фри краулер. Лешко, чао. Оба, мене. Всички! Какво става, бе? Гас! Ей! Айде, гас! Няма да взима слипстрим. Няма. Добре, не взима. Тука ще дърпаме. Маля, ако не беше онзи мизерен сблъсък, който направих. Така, ооо! Вие сте се разделили. Иван се удари. Айде! Айде! Аз заминах! Толкова хубаво състезание и накрая точно... Играта ми се изплю! И цистерна, брат! И цистерна! Та цистерна е покачвай, като не знам какво става тази игра. Значи... Добре, че ми го даря сега, защото ако беше преди финала някъде, щеше да ме яд. Въпреки, че има 10 чекпоинта до финала. О, Алекс ще ми пуска слипстрим. Добре, братле, мерси. Жив и здрав ли си? Здравей, приятел! Мерси за слипа, Алекс. Мале, трансформа, колко е далеч! Ох, лелей! О, лелей! Чао, Алекс. А, не, това ме разстигна! О, забой! Мале, какво е това, дето взех, бе, Есперандо? Алекчето ме кереше с цистерната ми пусна. Да, да. Той затова той ти е помогнал. Помогна ми с да взема слипстрим, защото иначе... О, нинджа, здравей. Здрасти. Кой е това, кой караш някакъв мотор, не знам какъв. Зомби нещо. Зомби чопър. Ей, те вече финишираха изродите. Не, реално не бях. На един трансформ загуба съм. Еми, така е. Случва се. То се блъсна. Тът ти се не види. Алекс ще се блъс, аре ще му става, няма да му... Давай, Алекс ще пред мене. Пред мене ще се блъс. Поп, моля те, слипстрим. Слип. Айде, шести. Не, няма. Еми! А накрая трети. Аз съм пак първи с една нула отзад. Ами, мисля, че не е било писано да спечеля едно състезание, което минава през Чилиат. Буквално и предното беше по същият начин и при слизането ме изпревариха по напълно идентичен начин. Пълен ужас просто. Но поне се забавлявахме, направихме и една победа, което е най-важното. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!